Вече 15 години помагаме на семействата, които не могат да имат по естествен път свое детенце. И благодаря на Бог, към днешна дата мога да се похваля, че с наша помощ са родени над 5000 български дечица, лично с помощта на нашата фондация, с подкрепата, разбира се, на нашите спонсори, дарители, съмишленици и приятели. Донорството е един изключителен акт. Това са хора, които даряват частица от себе си в името на това някой друг да има не просто дете, защото инвитро не прави дете, инвитро създава семейство. Така че това са хора, които изцяло искат единствено и само да помогнат в името на това да се роди още едно детенце. Много е важно да кажем, че в днешно време стерилитета е споделен. Той не е само при жената, не е само при мъжа. Много често в началото започва да се търсят проблемите само при един партньор. За да стигнем обаче до извода къде всъщност се крие този проблем и няма бебе, трябва да се обърнем към помощта на лекаря и двамата съответно. Разбира се, тези модерни времена, в които живеем, оказаха голямо влияние сред младите хора. Възрастта винаги е бил един от най-големите проблеми. Това е основният проблем на хората в фертилна възраст, с оглед на това, че дори все по-често младите хора започват да отлагат раждането на първо дете. Те си мислят, че на 27-30 години имат още време. Всъщност биологичният часовник не мисли така. Дори започваме да наблюдаваме тенденцията, че до 30 годишна възраст започват да се появяват все повече пациенти, които да имат не просто намалял яйчников резерв, а те вече са с изчерпан яйчников резерв, което неминуемо ще доведе до ползването, разбира се, при желанието на пациента и на донорски генетичен материал. За съжаление, тук наблюдаваме тенденцията, в която все повече млади хора, пак искам да подчертаем млади хора, стига до донорски генетичен материал. Вече в напреднала възраст, за жалост, там нещата седат по много по-различен начин, особено при пациентите над 43-44 години. Изключително некачествените храни, с които и забързания темп на времето, оказаха своето влияние върху нашето не само емоционално-психическо, но най-вече и репродуктивно здраве. Освен това, в един от последните ни разговори с лекарите, казаха, че се наблюдава дори тенденцията на започването на тютюнопушене и употреба на някакви по-ниско алкохолни напитки в още много ранна възраст. Това неминуемо довежда до доста сериозни здравословни и репродуктивни проблеми. Тук отново, за жалост, трябва да посочим, че последното ни социологическо проучване на наши партньори, което беше направено в изминалата година, всъщност установи, че към 21-а година хората с репродуктивни проблеми са 290 000, за разлика от 2014-та, когато те бяха едва 145. Тоест наблюдаваме една тенденция, в която ние почти двойно сме увеличили хората, които имат проблеми за зачеването. Изцяло стандартите и наредбите са изготвени на база добрата медицинска експертиза, практики и световни стандарти, които са признати в дадена област. Така че това е изискване по чисто медицински причини. Тук може би трябва да кажем на тези, които желаят да станат донори, че могат да се обръщат към нашата фондация за това. И също така в момента съда отмени възрастовата граница за жените, които желаят да станат донори на яйцеклетки. По юридически причини, но в момента ние нямаме нормативна база, която да определи възрастта за даряване, така че всяка една майка, която желае да помогне, може да го направи. Трябват повече разговори, повече популяризация на това, което правим, и най-вече с това да покажем какъв е резултат. Защото да видите едно семейство, което е минало целият този дълъг път, хора, които са безкрайно страдали, когато прегърнат своето дете, ние сме добри хора. Българина, той умее да дарява. Аз съм сигурна, че в един такъв момент ние ще можем да накараме повече хора да се включат в това, да даряват частица от себе си, за да имат смях и в други български семейства. Аз лично мога да кажа като бивш пациент, и благодаря на Бог, че съм бивш пациент, че намерих
решение на проблема и успях да прегърна детето си, тогава, когато аз реших да споделя, да призная с лицето си, че аз имам проблем. А в 21 век всеки един проблем може да бъде решен. Медицината е на толкова високо ниво, а ние имаме прекрасни лекари в България, които могат да помогнат. Затова не се страхувайте, изправете се. Трябва любов, търпение и смирение.